Бизнеса в България е към своя край. Твърде негативно мислене, ще си кажете. Не, това е обективната истина. И това не е само мое мнение. Разгледайте през последния месец изказвания на едни от най-големите предприемачи в България. Какви са двете основни конкурентни предимства на България в бизнеса? Или по-точно какви бяха? За жалост, това бяха евтината работна ръка и ниските данъци. Към момента и двете са безапелационно и безвъзвратно премахнати. Сега набързо по новия бюджет, който приеха. По принцип всеки бюджет, който предлага увеличение на данъците, в очите на всеки един предприемач изглежда зле. По принцип това е така. Едно от важните разделения на хората обаче е дали те създават стойност или консумират стойност. Хората, които създават стойност, са тези, които изхранват всички останали, които консумират стойност. Данъците се плащат от хора, създаващи стойност. Данъците се харчат от хора, консумиращи стойност. Това е ясно. Виждам, че борбите при този бюджет и изобщо в общественото пространство, тези, които преразпределят създадената стойност, а именно държавната администрация, това са хора, които не създават нищо. Не пекат хляб, не лепят плочки, не монтират гипсокартон, нищо. А именно тези хора, за да постигнат целите си, противопоставят работодател срещу работник. А това е фундаментално погрешно. И работодателите, и работниците създават стойност. Това е едно фалшиво противопоставяне. Ние сме от едната страна на барикадата. От другата страна са всички тези, които открадват данъците. И крадците на данъците разказват на работниците, че се грижат за тях, увеличавайки данъците. Такова нещо не съществува. Това е една голяма лъжа, но тя се разказва от стотици години, тая лъжа. Ето затова е важно да си дадеш сметка, ти от тези, които създават стойност ли си, или от тези, които консумират стойност.